остава нищо друго, освен да си благодарим взаимно. Да премълчим, че сме се лъгали, и без богуване да се отминем. Ще бъде малко старомодно тъжно, бих казал дори почти нелепо. Но в крайна сметка никой не е длъжен да брани и предадените крепости. Ах, времето на рицарите мина, приятна вечер, лека нощ, това е. Ноември е и вече идва зимата, и всеки ще потърси топла стая. Другото дано да се научим, защото непременно ще ни трябва. Не първо да си губим ключовете, а после да крещим, че ни ограбват. Ах, времето на рицарите мина, приятна вечер, лека нощ, това е. Ноември е и вече идва зимата, и всеки ще потърси топла стая. Ах, времето на рицарите мина, приятна вечер, лека нощ, това е. Ноември е и вече идва зимата, и всеки ще потърси топла стая.